Здравейте хора и добре дошли в ново видео, където днес играем Roblox Dusty Trip. И днес сме с... Нали тук се казва Shark Boy? Shark Dog. Днес играем с Shark Dog, a.k.a. Марти, моят приятел, с който снимахме стрима Голяма новина. Какво ще играем заедно, сега? Ще играем Dusty Trip и след това което ще играем Dusty Trip. Ще играем Dusty Trip и Марто ще кара и ще играем. И нека да започнем да играем. Айде, Марто, идай. Искаш да кажеш да си? Айде. Да. Кажи да си. Няма че види някъде. Добре. Понеже той се е абонирал за моя канал, ще му дадем шараут, защото ще правя шараути за хората, които сме се сабскрайбнали за канала, им правя шараути, ще им правя, вече това е ново. И сега шараут до Shark Dog, a.k.a. Марто. Долу ще има линк в описанието за неговия YouTube канал, за да можете да му гледате неговите страхотни видеа на Fortnite. Нали, Марто, беше, нали, Fortnite стирал, ти снимаш? Не сам Fortnite, имам и... Не сам Fortnite, имам и... Добре, другите не знам, до сега знам, че има Roblox той. Чакай да ми зареди Марто, че на мен нещо, понякога ми се бъгва Roblox, ще трябва малко време да ми зареди. Айде готово. Вътре съм. Аз строя колата, аз ще построя колата, окей? С кое искаш, колата или вана? Разбира се, че колата. Добре, значи ще знам, аз ще я построя, да знаеш. Там? Ще я построя. Добре, поне трябва да изчистя. Добре, ти я изчисти. Аз имам готин скин за нея. Само че... Ела. Стой, къде е това? Той е при вана, ела. Марта, ето, носи го. Зафере, ето. Това чистиш колата. Благодаря. Добре, слагам гумите. Ай, хора, ако искате такива повече от тези страхотни видеа, трябва да цъкнеш с ляв клик. С лев клик. Ако искате още такива страхотни видеа да аплодвам, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да харесате това видео за още страхотен такъв контент за Roblox и за други игри. Да, които предложи. Да. Добре, почти сме готови с колата. Не, това видео просто няма да го скриеш заради тази хейтерка. Какво? Нали това видео няма да го скриеш след това заради хейтерка? Няма да го трябва, аз нали ще го едитна и ще го кача в YouTube. Да, ма заради онази хейтерката от твоя клас. Не, няма, тя вече не ми гледа моите видеа. Добре. Само да кажа, че ако ще чуете къде монтирах видеята, аз трябваше да ги изстрелям. Поне ми беше много гадно да ги изстрелям, защото все пак прекарах много време и даже трябваше да изстреля и рекрума, което ми е много от първите видеа. Стойте за малко, ще си мютна. Само струва това. Добре, тук съм. Марти, ако искаш ще напълни колата с газ. Къде в фенерчо? Да. Оп, има. Какво да се лета? Ям. Взимаме си фара, да някой да не го забравяме.
Хора, само да кажа, много ви благодаря за всичките 15 гледания за един ден на километри, даже видеото това, но това буквално много да се бях зарадвал, като видях, че имам 15 гледания за един ден на това видео. Това за първи път не случва така да бъде. Не бяха ли 45? Не, 43 ми бяха на едито. Да. Стой, къде е другата врата, бе? Аз не съм гледала. Се разсъждам? Абе, напълно сме газ. Стой, Не мога да отворя. Спокойно. Имаш ли камера в Не мога да отворя, бе. Не, нямам. Отвори се, бе. Мръдни. Марто, махни се. Добре, стой да служа скина на колата, който имам. Би трябвало да ми е включен. Така. Ето ми го скина на колата RGB. Аре, как ще се? Чакай да затворя вратата, защото ти не можеш да затваряш. Поставя се врата. Оставим тази врата да се кача. Айде. Тръгвай. Тръгваме. Нали надясно? С Р. Започнеш с Р. Натисни Р на клавиатурата. И това надясно тръгваме. И продължаваме. RGB колата. Опа! Ай! Чакай, заради Мадлен. Не, Мадлен, дай ми си шалката веднага. Мадлен. Не може да ми си шалката. О, Марто! Отиди надясно малко, това е магазин. Защо крачна, бе? Не съм крашка. Добре, спри. Натисни Р. Ай, бе. Чакай да видим това. Защо съм крепко? Така. Бе, идем. Това беше самолет. Не, къде отиваш? Стой, бе. Готово. Ама само да кажа, че тук трябва да си купуваш нещата, не можеш да ги крадеш. Знам, ще ме стрелят. Що да стрелят, бе? Виж. Ама не искам да умра. Защо ти свали хилта изведнъж? И на мене, и на тебе ти свали хил. Що е това? Добре, аз ще чакам в колата, защото аз някакво пратя. Добре, ако ще не трябва... Не може да се тъпва играта. Какво? Не може да си играта. Само защото му селнах едното. Чакай, аз имам фри ревайв, ще се ревайвна. Защото му селнах това неща, защото му селнах енджина и си взех пари от него. You're not bad for a beginning. Free revive, аз имам free revive от тези нещата. Марто, ревайвнах се. Стреля ми колата! Защо? Защо да те стрелят тебе? Махни се от колата. Аз съм я. Имаш free revive, ревайвни се. Що играта така ми залаги, бе. Ама те все още те стрелят, ревайвни се. Чакай, сега ще се ревайвам. Ма не стрелят ни колата. Унищожиха ни колата. Да. Дай да започнем наново. Ами аз се фри ревайвна.
И пак остане. Ще се почнем наново. А, дай, защото ако умреме, нямаме кола. Ако сте... Умряха. Аз умрях там. Ще влезна обратно в сървъра. Искаш ли по-скоро на нещо друго да играем? Еми на какво искаш? На Strongest Battlegrounds или Не. на Blade Bowl? Ако искаш едно от Ами, дните или какво ти Айде на кажеш? Blade Bowl. Айде Blade Bowl. Добре, аз там имам правят сървър. Аз там имам правят сървър, това е супер. Само да... Ох, чакай да си затворя играта. Само да кажа, че идете в Events, The Games, буквално на една от базите, буквално Енио е там. Като това ми е, това ми е любимия Roblox, Bloxworks ютубър, заедно с Купико и също и Крикрафт е там. Това не го знаех, аз това го видях чак. Добре, Марто, нали ме чакаш да джойна в правит сървъра ми? Добре. Build a boat for treasure. When the woman woke up, she found an owl perched on her windowsill, holding a letter in its beak, reminiscent of a magical theme from Harry Potter. Нещо ми стана. Стойте. Да, и на мен. Нещо ме ренконектва. Нещо ме конектваше наново в кола. На теб също ли се случи? Ами... На мен нещо започва да ме конектва обратно в кола ни. За FPS ми върви OBS. Добре, вътре съм аз. Трябва да влезнеш там. Трябва откъдето се избират сървъри, не трябва просто така ме джойнеш, че ще джойнеш някакъв публик сървър. Да. Не знам защо нещо Roblox започна много да ми лаги изведнъж. Да не ми от графиките. Там на мен пък компютъра. Да, нещо ми залочна да ми лаги всичко буквално. Тогава си трипнеш от когато се ревайвнах, започва всичко да ми лаги. Нямаме... Един тикет, три тикета. Имам два тикета. Това ще те джойна. Кой спечели, бе? Кой спечели? Explosions. Не, Swords. Пускава. Слава се код на нас. На Blade Bowl. Data burst. Светъл сорт. А знам дали, че аз имам 1, 2, 3, 4, Нещо, брат, нещо ми 5, бъгна 6, компютър. 7, 8, 9, 10 Unix ордена и това дори не го знах. На мен ми бъгна обаче нещо компютъра. И аз, ако искаш да се ресетнеш. Брат, компютър. Скъпи. Толкова хубав и изведнъж ще лаги така. Еми имаш и много неща. Колко неща имаш отворени? Ми лаги. Ама... Поставя. Всичко. Нямам такива долу. Се сблъскал с фатална грешка. Моля! Най-вероятно се е сблъскал с фатална грешка. Windows Explorer
рестартирал 2 пъти в последните 30 секунди. Моля, това може да... Какво става, бе? Нещо да не ти се ресетва компютъра? Конфликт между Ливли и още един софтуер за персонализиране на Само да работния кажа, под или хора. Windows. За да се избегнат допълнителни проблеми, всички тапети бяха прекратени. Аха. Извън поне да сяга. Хора, какво ще да кажа, сега си забрах нещото. Ето го! Ето, това ще ми помогне. Total Security 360. Някакво приложение с... Добре, че компютъра ми е така, иначе нямаше никога да се оправи. Супер. И 300 коментара. Съм да кажа, хора, ако ще имам толкова много монети, аз събирам за билетито Reaper. За това билети. Чекнал. Abilities, ето го. Reaper. Get faster and speed the ball up more on hit every time you kill another player is in a match stacking up to 5. И сега това ще си го купя. Гледаш ли сега колко бързо ми зарежда? Направо фърчи. Преди малко беше Супер, айде да волтваме за мап. класик. Ти имаш Elixir, бе? Какъв е този сър? Аз го нямам. Какво, аз нямах билети? Мартичка Уинс, моля. Това не ми даде да си използвам билетито. За някаква причина. Колко бързо ми върви сега, колко я обичам. Колко го обичам този компютър. Джангъл, отиваме джангъл. Джангъл! А ти как се спечеля този уник сорт? Стандъп. Аз съм добър на бейсбол, само да ти кажа. Не съм. Много не съм добър, иначе съм добър до някъде. Да, аз съм до някъде добър. Ще сложа на AFK за малко. Защото си получих фрикрей. Да го махна с от AFK, Аз не си го сменил. Това не ми даде да си използвам invisibility, само да ти кажа. Айде, let's go! Да, не ми даде да си използвам билетито ми, invisibility не ми дава. Само това не ми дава, иначе... Не, на мен не ми дава. Ама, аз ще взема платформ, той ми е макснато. Къде отиваме? Не знам къде. Тебе какво ти е билетито? Invisibility, което се превръщам невидим. Явно не мога, защото сме малко хора. Иначе мога това да правя. Без да блокираха багажното време, бе. Геймър генг! Не. Ние започваме леко да губиме. Дайте късмет като лайкнете видеото, за да може да победим повече срещу Марто. Брато, ти имаш готини уник сорт, аз дори го нямам този сорт и дори не знам как да го взема. Ти как го взе? Скот. Как? Май, не. Не, чакай. Не съм го взимал Скот, аз го взех, знаеш преди колко време. Платформа. Платформата не също платформа. Класик дезерт. Отиваме на дезерт. А това ли ми най-рядкото такова скинеш? Това е уник сорт, това е един от най-редките сордове в играта. Това ми е, чакай. Не. Исках да го взема, не. Ай, какво? Защо не такова е? И на мен така ме се чува, гличва се. Не гличва. Кют. Флексвам с това нещо, което е... Ти да нямаш Ghost Walker. Аз го имам също, бе. Защо не ми даш тук лев? Аз имам Ghost Walker също. Не.
Ето виж. Гледаш ли ме? Мгм. Ето, имам го и аз. Бро. Аз имам същия сорт, който ти имаш. Аз мисля, че го имаме и този сорт. Не знам, ще видя. Кой ти вземаш? О, даш. Бунг. Давай. Просто... О, new map! Супер. Ги. А ти волтваш и тук за маповете. Да, Сам да. аз не. То преди беше тук. Аз го- То преди беше тук отгоре. Е, тук отгоре беше преди, мисля. Че беше така или беше рандомайзер. Но не ми дава да го... Ама не, ти като си цъкнал, то ти се презарежда, не трябва веднага... То не ти дава веднага след това. Да, знам. Аз как мога да си го такова? Как мога да го апгрейдвам, примерно? О, аз имам също. Кое е сърдо ли? Не можеш да го Мисля- апгрейдваш. Апгрейдваш си само абилититата. Само абилититата. Само абилититата можеш да ги апгрейдваш. Не апгрейдваш сорда. Виждаш ли, аз не мога? Еми ти го цъкаш твърде рано, не ти изстреля. Те трябва да го цъкаш точно време, ти трябва да го таймнеш. Класика. Ама аз го таймвам, обаче той не ми дава. Разбираш ли? Ремант Sword. Спиербар. Какво? Нямам ли пари да поспим? Не, още 9 минути. Аре, после на някоя страшна игра, на страшна О, не, игра. най-страшната игра, за която ти говорех. Искаш ли на нея? Да. Айде. Не, Лего съм. чувам го. Чувам я. Аз мога да си купя такова. Да, кредитове. Ама те примаме с Roblox. С Roblox. Ей, те тук, ей, те тук, ей, те. Купувам си. Айде, сега ще умра. Не, сега ще ме убиеш. О, нова билети. Ще го сложа без билетите, да видим дали не. Кой ми звъни? Откъде се купувате билетите? Стане, че ми звънат. Invisible. Стане, че един приятел ми звъни да играем, ама аз му казах, че правим видео. Давай, тук съм. Това е explosion-ите. Акшен! Много искам това ability. Invisibility. Това да ставаш невидим. Ама то само в публик сервер се работи, а трябва да имаме още хора тук в правят сервер, за да може да го спреш, защото сега не ти дава. Да знаеш, че сложих без абилитата. Да, ми че на мапата. А не, вече. Дарал го без абилитата, да знаеш. И пак не ми дава цъкна. Ама то път го имах, наистина не ми дава да го цъкна. Добре. Това взе ли го? Ти между другото. Кое? Това. То хот-дог. Не, нямам го в хот-дога. Пропуснах, когато беше валиден за код. Пропуснал съм го. А има ли кодове? В смисъл, има ли още кодове в играта? Вико и Миша ми казаха, че има други, че има още кодове, като играем на Black Ops. Искаш на хорор играта вече да играем? Добре. Айде. Back to home, close Roblox. Дареса трябва... Не знам как се казва, така че ще потърся така хорор.
Един хорор гейм. Просто е така. Докато не я намерим. Аз ти препоръчвам в една... Short много Creepy по-яка. Stories, за това ти говорех. Short Creepy Stories. Добре. Само ти кажа, че тази игра много амараз, така че това за страна ми го предложи. Тоест не, тя ми показа играта, искаше да я играем миналата година през лятото и аз я играх, защото не можех да я кажа не. Само да кажа, сестра ми е по-голяма от мен. Влизаш ли? Влизам, ама няма да бъдем в private server, защото аз не мога да правя вече. Добре. В публик сме. Тази игра ли бе? Това ако ми викаш трипи игра. Това е хорор. Всъщност, да, крипи е, но не е хорор. Прекалено е... Прекалено е не страшно, за да е страшно. Но добре, не е това значение. Къде си? Тук е. Ама стой малко да ми заради. Ох, тази мъзничка. Майко! Къде си бе? Чакай, че влезна в някаква друга игра, да искам. Джейн, да. Джейн. Аз ще чакам малко да ме позаради. Клик. Сестра ми не има. Какво? Айде, на къде? Ела тук на мултиплеер, Ела на Ominous Steamboat, искаш ли на това? Стой ти къде си бе? Мърдо? Какво стана бе? Нещо стана с... Ето те! Това си ти! Айде, лъна съм. Добре. Защо си от това... Кой е с мазна 336? Сестра ми. Да, къде е тека? Тук ли? Не знам как ще влиза. Елате, тук. Елате тук. Стойте, елате. Ама Чакай, стойте тук, къде? елате бе. Елате, тук къде бяхме току-що, елате. Ела. Не, Мадлен, стой. Аре, влизайте, бързо. Ай така, ето, браво. Да знаеш, че нямам да имам приятел, да знаеш, че няма да добавя този профил Мазна 336 на сестрата, защото имам макс приятели и не мога да добавя, окей? Така ще джойнва, ама аз няма да имам към приятел. Стигне! Вече... Я чакай. Я само кажи, чуваш ли сестра ми? Да, чувам я. Ето, чува се. Добре, ето така. Я сега кажи. Чуваш ли? Да. О, чакай, ние тук май трябва да бягаме. Ало? Чувам те. Чувам. Тук има някакъв зелен газ. Те свали ми хелп, що мазня. Абе, изяхва просто. Чакай, Мадлен. Скрихте. Не
Джека ли иска да види има нещо? Брат. Това идва под нас. Пазя се. Още един зелен газ. Трябва да го прескочиш. Айде. Не можеш да скочиш тук в него. Минахме. О, този зелен газ хвали повечето. През него сигурно трябва да пичаме. Айде. Как? Минаваш покрай тях. Така минете. Те ги няма, те се появяват само веднъж. Мадлен, можеш да минеш. Мадлен, ето, на тук. Ето, браво. То аз си го мина. Ето, появиха, сега ще се появи там долу. Айде, видите. Как? Аз тичах през него и пак не... Хватас бе. Искаш да се бием, я? Покрай нея. Така. Не, Мадлен, покрай нея. Браво. Как се кляка? Как е? Как се кляка? С С. Не знам, аз просто не знам как се кляка, искам да разбера. С С. Аре по-бързо. Стой, чакай. Спринтирай просто, Мадлен. Не е страшно. Една врата. Отварят цялата. Пази. Само една ще включена, да. Мадлен, тук сме. Стой да се появят. Сега се махнете. Елате тук горе. Идем. Бързо, Мадлен. Че? Бързо преди да се появят наново. Не виждам нищо. Гледайте ми дерева. Тук. Не, на другата страна. Мадлен, че тук, бързо. Да. Не, че не си знае. Какво беше това? Стамината ми. Ой. Внимавайте, че тук има пропаст. Мадлен, само не това. Браво. Има зелен газ. Пепе газ. Взима ми хил, бързо. Трябва ми по най-бърза начин. Поне ти се риндженва хелто, бе. Да, това ми харесва. Тук няма скачане. Спейбар няма. После, Боби, ти забравяш, че нямаш. Какво нямам? Трябва да питам, нали искаш после на CSGO, но... Аз нямам, аз дори не знам дали мога да издържа. Но мога на Fortnite, ама аз след тази игра ще трябва вече да спирам на видеото. 30 минути стана ли? Почти. Брат, в момента ми звънат да играем. В момента ни приятели ми звънат да играем. И аз буквално... Спрете да ми звъните! В момента правя видео! Давай. Брат, те ми звънат. Стойте на едно място да ви пиша. Стойте. Аз ще стоя в единичка. Надявам се да ме иде за нещо. Няма да стоя в този шкаф. Малко ми съм наталена. Вече нищо ли няма? Всичко ли ми?
Добре, готов съм. Айде. По-бързо да. Чакай, Мадлен, искам да влезнеш тук вътре. Искам да влезнеш тук вътре да видиш дали има на нещо. Няма нищо, аз не бях това. Айде, излезе. Отворих ти, бе! Отворих ти! Мана, колко бързо се хаби тази стамина. Да, наистина. Има шкафче. Шкафчета, Дорс. Шкафчета. Ти го мама Брат, за какво няма нищо вече? Това е малко съмнително. И сега ще има нещо. Айде, назад. Сега тук ще има нещо. 3, 2, 1. Сега ще има зелена. 3,